Здравейте, казвам се Боряна Левтерова и съм основател на Infinity Toy Box, проект, който спечели в категория дигитални иновации. Проектът представлява абонаментна кутия с детски играчки, книги и игри, които са под наем. Като основните проблеми, които се стремим да адресираме с нашия проект, са това, че на децата много често играчките им умръзват бързо, след което родителите много често ги изхвърлят и се занимават с това какво да ги правят. Като проекта в момента е на фаза прототип, който тестваме и с дечица от 2 до 4 години на територията на София. С помощта на Пощенска банка всъщност ще лансираме кутии, които са с деца от 0 до 2 години в следващите 6 месеца. За нас беше много интересно да участваме в състезанието и да видим още 236, доколкото разбрах, проекта, идеи, които бяха много интересни и много мотивирани хора. И се радвам се, че участвахме и защото срещнах хора, с които смятам, че бихме могли да си партнираме за в бъдеще. И много сме благодарни за наградата.